Сиреч пари, които смазват, така смазочно действие имат. За сумата и пара се говореше преди началото на днешното супер дерби. Представете ли си докъде го докарахме дерби да бъде между последния и първи в класирането. Левски още живееше с кошмара от миналото първенство. Това е стадиона в Перник. След малко ще видите кадри, които не бяхме гледали на този стадион. Ще видите много неща. Ще видите един Антон Генов. Ще видите за какво става дума, как свири. Ще видите същия той Антон Генов, който не можа да намери смелост да изгони Христо Йовов на матча Ловеч ССК за ритане без топка при спряла игра, защото той добре знае какво се случва след такъв червен картон за играча и какво пък може да стане по-късно. Същият този Антон Генов, големия съдия. Ще го видите след малко. Подбрали сме няколко най-критичните моменти, защото нашия екип буквално преди 20 на минути се върна от Перник, тъй като сумата и време след края на този матч бяхме там с нашите две камери, заедно с Иво Славейков, с Валю Благоев и Максим Джеглов. Се опитахме да заснемем сума неща. Ще видите пократителни гледки и картини. Като си започнем от господин Грашнов и Стоине Манолов в директната среща. Наско Сираков, хората от Перник ще говорят и Гонзо, както и ще говорят за спорната дуспа. Това е атмосферата преди началото на матча. Още от сега, ако защото след малко ще видите и канонада от камъни, още от сега може да се каже кой в продължение на сумата и време, примерно, позволяваше да се играят мачове на стадион, чието трибуни са осеяни с камъни. Но това е един от последните въпроси, които би трябвало да си задаваме днес в часовете, след като беше прекратен този матч. От едната страна с Левски говореха за 100-150 хиляди марки дори преди началото на матча, които са обещани на Миньор, ако направи нещо срещу отбора на Левски. От другата страна пък се появи версията, че Левски пък е работил добре с съдията и по някакви други начини. Тъй, че напрежение, приказки, слухове, колкото искаш, това е агитката на сините. Интересно е, че 1000 билета отпуснати за агитката не са били продадени до край. Ако обичате, наберете Кирил Николов. Моля? Първо двамата зрители от 10 на минути чакали. Слушаме ви. Добър вечер, господин Ников. Кажете. Искам да изразя моето мнение относно матча Левски Миньор. Ви бяхте на стадиона ли? И първо искам да кажа, че съм много благодарен, че сте един от за тримата българи, които изявявате и казвате точно истината и само истината. Дайте да ги пропуснем тия неща, давайте по всичко. Което е, аз съм левскар по начало. Но не е там работата Левски да прави по този начин първенството. Имам едно предложение и вас се казвам, имам едно предложение, това първенство да се анулира и да започне отново от есента. Защото така просто не може. Не може да се подиграва с един отбор. И както виждате и съдията, ако се вземе една статистика, която е свирена, има 6 победи и един равен матч на Левски. И то все в тия минути, които не са редни. Макар че ми е болно... Под ръководството на Антон Генов ли? Казвам, но е самата истина. Добре. До някъде следа наистина и отбора на Перник. И има едно момченце тук, Спас Гигов, което беше наказано и цяла България видя, че не е направено нищо и съдията се е подиграл с него, но пак остана наказан за матча с Втория Стара Загора. Аз ви предлагам само тук да спрем, да дадем думата на другите, да изгледаме нещо, което сме монтирали и след това вече втория човек да го чуем, че чака и той от 10 минути, след това да погледнем критичните моменти от матча. Бързам веднага да кажа, че утре ще продължим с всичко най-интересно от този матч, тъй като нямахме физическо време, нямаше как да монтираме сега. Много малко ни беше времето за монтаж. Слушаме ви следващия, след което да минем към материала. Слушаме ви. Добър вечер.
Добър вечер. Ами, превърних на лето се обаждам. Да, Искам само ви задам един въпрос. кажете. Ами, попитахте ли го гол до края на матча, защо щупи на Иван Бадалов миньор носа? Какво е щупил? На Иван Бадалов, Да. да. Какво Имате е? ли го това заснето? Значи аз... Щупен е носа, на кого е щупен носа? На Иван Бадалов, номер 2. Кога? Кога е щупен носа? Еми, точно преди края на първото полувреме. И съдята тича и тръгва да дава даже на Иван Бадалов жълт картон. А гол в същото време го рита. Значи в интерес на истината